Внимание, внимание, внимание! Информация за българската полиция и за полицията по целия свят. Инициативата на улицата в Испания, в град Мадрид, постоянно ме следи, иска да ми откраднат и раницата, документи, за да могат да ме вкарат в затвора, искат да ме предизвикат, наносно говорят, че съм крадец и така нататък, никой да не ми помага, за да мога като стана свръхгладен да я атакувам и наистина да ме вкарат в затвора. Какво имам днеска? Ами имам само една биричка и тук си купих един чипс. Това е което имам. Нещата не са добре. Веднага информирайте полицията. Колкото се може по-скоро. Ето, хапам си. Значи тези две неща, бирата и слънцето, струват 1,54 евро. А на здраве! Да живее България! Спъвам улицата, помогнете ми. Това е приятелчета. Бъдете благословени! Да живее България!